Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Днешния епизод ще играем с Юбел и ще се дуелираме срещу Алексис Роудс. Тя е изненадан да види. Aren't your card spirit? This visual world is amazing, I can even duel spirits. Да, и тя е 40-то ниво. Миналия път се справихме с Юма и Астъл срещу 40-то ниво Бронгстоун. Сега да видим дали ще се справим срещу 40-то ниво Алексис Роудс с Юбел. Нека да започваме дуела. Втори сме. I shall duel you. I knew we duel eventually because the duel. Here I go. Дуелирайте се. I set a monster. I'll end my turn. You shall experience true suffering. I draw. Активираме Goblin Thief, което на нея отнема 500 и ги дава на мен. Активирам Dying Keto The Cure Master, което ми дава 1000 допълнителни жизнени точки. И играя Armed White Bear. Атака! Моля, 1800 защита. Моля! Прецака се. Активирам Dispel. Да видим, магическа ли? Не, капане. Деактивира само магически карти Dispel-а. И както да играя, Gravekeeper's Heretic. Батъл. Атак. Ти си Алексис, да. Не, не съм финиш, Алексис. Играя Familiar Post Lina. Пост ли как там? Атака. Ще спечелиш нещо кога? Не, не съм финиш, Алексис. Активирам скила. Аур by Darkness. Това е доста нова магийка. Теглим две карти, за да баниш на това. Добре, съгласен съм. Активираме Реймей, която отнема 300 жизнени точки. Играем Battle Ox. Битка. Атака. Включи музиката на Юги. Дано сме добре със звука. Много съм го увеличил. Юбел, Терор, Инкарнейт, тя няма да ни помогне. Атакувай! Battle Ox! Бой на брадва! Играя Birdface! Атак Battle Ox! Battle X! И спечелихме хора.
Я да видим. Вагабонт имаме, но той няма да ни трябва. И така, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре, абонирайте за канала с камбан, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте, споделяйте и се видим с вас следващия път. Чао, чао!